присъства в календара за месец февруари само когато годината е високосна. Репортаж на Радослав Чолаков. Такава една високосна година, 1980-та, се родил Георги. На практика става точно колко поколения висин сега. Ще стане и двамата на 11. За последните 40 години е имало 11 високосни години. Така че 11 пъти Георги е имал рожден ден, точно когато е роден. Защото някога съм го празнувал и на 28, и на 1, и на практика се получава двоен рожден ден. Една година приятели дошли да се черпят за рождения му ден на 28 февруари, а той смятал да ги води на ресторант на 29, защото годината била високосна. Не, как ще ги върна? Отидохме да си празнуваме, просто резервацията ми беше за другия ден. Отива Георги в бар.